Здравейте, на 25 януари вие сте с предаването Библиотеката, аз съм Николай Колев. В предаването днес очакваме Валентина Стоева, с която ще си говорим за книгите за деца. Преводачката Невена Дишлиева Кръстева ще бъде при нас, за да си говорим за Крис Клиф и неговия роман «На смелите се прощава». Дали ще му простим, че е написал 450 страници роман, ще видим. За Рутхер Копланд и неговата поезия ще си говорим с преводачката Боряна Кацарска, но това ще е утре на 26-ти, защото полунощ ще мине. А иначе първият гост на предаването ни е Калоян Праматаров, с когото ще си говорим за неговия превод на Марсел Швоб и книгата на Монел. Здравейте! Добре дошли, Калоян. Книга, която дочака своята поява на български език, книга от преди повече от век. Слабо познат автор, върху когото вие вече сте работили. Започнем от там. Да, Марсел Швоб е познат на българския читател с кръстоносният поход на децата, която е публикувана в списание «Християнство и култура» от 2012 година. През 2014 година се появи сборникът «Царят с златната маска и фантастични истории». И това всъщност е третата книга на автора, публикувана на български език, която се появи в краят на миналата година. Марсел Швоб остава до известна степен непризнат при живе. Интересът към него в литературното пространство е от последните 20 години. Разказът е интересен. През 2005 година така нареченото общество Марсел Швоб организира колоквиум съвместно с университета в Анверс по случай 100 годишнината от смъртта на автора. Следва така наречената вълна от Марсел Швоб, свързана с приздаване на цялостното му творчество, превод на различни европейски и неевропейски езици, организирането на изложби и различни радиопиеси. Някак тази френска литература от втората половина на 19 век у нас е много слабо позната. Точно такива имена като него, като Юисман, като кого ли не всъщност, изключая няколко базови символисти. И в България изключително слабо превеждана, слабо позната. Знаем Бодлер, Рембо и Верлен, знаем Маларме и като че ли почти нищо от тези... Не го причислявам към прокълнатите поети, но определено можем да го минем по линията на тези крайни естети от късния 19 век. Бягаме от думата декадент в случая, но все пак. Как си обясняваме тази липса на интерес към тази литература? Ами, в литературата понякога се случва и така, че изключително интересни и качествени произведения остават забравени. Не случайно и сайта за забравени произведения на автори на европейска литература носи именно името на Марсел Швоб. Понякога се случва, но по-настоящем в нашето свръхинформирано съвремие неговата поезия в проза звучи по-скоро постмодернистично, отколкото символистично движението, към което всъщност приписва творчеството му. Казахте поезия в проза. Всъщност, ако минем вече към конкретната книга на Монел, книга в три части, първата част от която за мен звучеше като текст хибриден, текст между песен на песните и тъй рече Заратустра. С същата енергия, със същата напевност, със същата крайна постулативност на моменти и не е лишена от еротика. Доста точно наблюдение, бих казал. Всъщност Швоб е силно повлиян от немските романтици и най-вече от Ницше. Разбира се, отричен от натурализма, отрича естетиката на реализма и, както казах, се придържа към символизма. Дори някои го считат за предтеча на сюрреализма. За да не заблудим читателите, които може би вече поназнайват нещо за този текст, Монел е млада проститутка, има силен автобиографичен елемент в рисуването на нейния образ, но всъщност тази книга е всичко друго, но не и каквато и да било апология на занаята. Напротив,
Така, в един дух от светята на злото на Бодлер насам към Шваб, по-скоро един много елегантен естетски жест към проблематика, която иначе би понесла по-скоро едно санкциониращо морализаторско говорене. Прототип на главната героиня е Луис, млада проститутка, в която Шваб се влюбва, която прибира в къщи и грижи се за нея. За съжаление, само в продължение на 2 години, тя е тежко болна от туберкулоза и умира. Луис служи за прототип на Монел, но Монел не е Луис. Монел е фантастична героиня, литературен образ, по-скоро един вид жрица, която получава свише прозрението, че всяко съзидание се поражда от разрушението. От разрушение. Че за да разберем новото изкуство е нужно да отречем старото. Всъщност за мен тази първа част беше най-любопитна. Тя има една фрактална структура. Във всяка една част се появява термин, който задава следващата част и се разтегля в следващата част. Оттам термин дава следващата част. Звучи почти така манифестно от тази част на книгата. Да, всъщност тази част от книгата се състои от поредица от афоризми. Да. Извинявайте, че прекъсвам. Няма логичен смисъл в това, mm-hmm. което се казва. По-скоро думите са символи и се проследява взаимодействието между тях. След което имаме едно изреждане на различни, така, в Теофрастово, Лафонтенов маниер характери на момичета и на техния път. Не казвам път до, а път, който ги извежда от някаква норма, от кавичките на някакво семейство, на някаква утвърдена социална структура, който път е причудлив, фантастичен и тук всичко звучи много притчово, много приказно. Направи ми впечатление за това как работи, говорейки за така символистичен подход в писането му, как работи зеления цвят при него. Има един такъв абсентов филтър на този текст. Има едни зелени същества, едни зелени дрехи, едни зелени полета, едни зелени пътища, като едни зелени билки. Като всеки символист, Шваб борави с цветовете. В тази книга ще видим, че става въпрос за бялото царство, за черното царство. За червените облаци и небе. За червените области. На места се споменава червеното царство, синия, зеления и златистият цвят присъстват неизменно. Но като че ли инициационният цвят е зеления, което за мен беше много любопитно и не случайно го свързах с абсента, знам ли. Но много често момичето, за да бъде изведено на пътя, който ще го доведе вероятно и до проституцията, е нещо зелено, което го поема и го извежда това момиче. Та с оглед, че негови приятели са фигури като Стефан Маларме, като Андре Жит, Пол Клодел, Пол Валери и други декаденти и символисти, влиянието на абсента не е съвсем изключено. Вероятно не е изключено, да. Мимолетността е една от понятията и една от, така като че ли, колоните на този текст. Да, отрича се реалното. Търси се едно върховно прозрение, духовност, в която водещо ще бъде именно иманентното. Руини, облаци, дъжд, мрак, тъмнина, това са също едни част от мизансцена на тези текстове, характерен от една страна за писането на този тип автори, но от друга страна и много, много категорично работещи в посланията си. Да, третата част на книгата, която е посветена на Монел, тя е озаглавена по този начин, разказва за така нареченото бяло царство. Това е един бленуван рай, едно пространство, обитавано единствено от невинни деца, в което основни закони са наслаждението, радостта и играта. На този свят Монел противопоставя черният свят, който, имайки предвид
Характера му е и това, което откриваме в критическите му статии, най-вероятно е черният свят на реалността. И тези два свята се намират в непрестанно противопоставяне. И всъщност, да, една от така, най-очарователните нишки в финала на книгата е точно това утвърждаване на играта като ценност, на играта като състояние, което е творческо, което в крайна сметка е невинно. Да, и тук се проявява двойствеността на Марсел Шфоб, защото от една страна той е вдъхновен от този бял свят и превъзнася Монел, но от друга страна се дистанцира. И в последните макабрени редове на тази книга той всъщност изоставя Монел и избира живота. Избира да живее и да диша, а не да бъде призрак, лишен от минало и спомени, който броди в белотата на нищото. Много ви благодаря, благодаря за това гостуване, за удоволствието да четем Марсел Шфоб на български, конкретно книгата на Монел. Препоръката на предаването ни към вас тази вечер. Благодаря ви. Продължаваме с репортаж на Весела Петрова. Той е за ново издание на Франсуаз Долто, нов превод на български. Знаете, че тя е една от основните, така, от големите фигури в световната и конкретно в парижката психоанализа. Нека видим репортажа на Весела Петрова. Франсуаз Долто, специалист психоаналитик, първата жена психоаналитик във Франция и въобще в света, се занимава с децата и юношите, посвещава целия си живот на това. Тази книга, Каузата на юношите, за съжаление, последната книга преди да почине, т.е. тя слага точка на своето търсене и на своите изследвания върху психиката на младите. Изключително важна книга, струваме си, защото юношите са много труден обект за изследване, защото са неуловими. Те бележат една преходна възраст, която е между детството и зрелостта, която много трудно може да бъде описана. Те не подлежат на строг анализ. Затова с цялата си любов, но и с чувство за хумор, Франсуаз Долто отдава последните си дни буквално, за да напише тази книга. Много важен труд за, не само за специалисти, които се занимават с психология на този период, а и въобще за всеки, който е любопитен какво става в главата и в сърцето на един подрастващ. Тя смята, че и децата, и юношите трябва да бъдат третирани като личности, не трябва да бъдат подценявани. Ние трябва да се вслушваме в техните думи, в техните мисли, в това какво те искат да изразят, защото по този начин ние ги уважаваме, показваме ли уважението си към тях, много по-лесно бихме могли да общуваме с тях. Така че това, което прави Долто, е да обобщи всички тези свои изследвания. Дори има направени крачки за това наистина да се промени законодателството по отношение на децата. Във Франция, апропо, към общинските съвети има такива детски съвети, които консултират. Те нямат право на официален глас, но консултират общинските съвети, да, на възрастните, така че те да имат сериозно отношение към децата в политиката, която провеждат. Ние тук можем само да си мечтаем за подобно отношение. А защо тя не ги нарича тинейджери? Тинейджерството е по-скоро англосаксонски термин, във френската традиция не е толкова популярен, не се използва. Юношеството, така или иначе, е един преходен етап между детството и зрелостта. Това е периода между 14 и 18 годишна възраст, въпреки че е спорно. Някои специалисти казват, че продължава до по-късно и че започва по-рано, но така или иначе това е период от няколко години, в които настъпват и физиологически, и психически промени в младия индивид, така че той да бъде подготвен за зрелостта. И тук с типичното се чувство за хумор, Франсуаз Долто казва, че юношеството свършва там, където индивида може да поеме сам отговорността за собственото си същество и напусне дома. За съжаление, в нашата традиция има юноши и на по 40 години. Да, така че моят призив на базата на това, което прави Долто в изследването си, наистина дайте възможност на децата да порастват. Чест прави и на Софийския университет, че има
такива дни на Долто, всяка година. Така, тези дни на Долто се организират обикновено през май. За съжаление, миналата година поради пандемията те не се случиха, но това не пречи да излизат книги на Франсуаз Долто и да продължава разговор около нейните изследвания. В тези дни на Долто се събират не само специалисти и студенти, които се интересуват от психологията на детето и от психоанализа на ранна детска възраст, но идват и много гости от чужбина, които осветляват търсенията, най-новите търсения в тези области. За нас наистина е привилегия да си сътрудничим с тези дни на Долто. Надявам се тази година да имаме възможност много да се срещнем. С голям интерес и от моя страна възобновяваме и рубриката на Валентина Стоева. Рубриката за книгите за деца. Здравей! Здравей. Добре дошла! Благодаря ти, че отново си с нас и че така ще можем да разчитаме на твоята преценка за това какви книги родителите да подбират за своите деца и защо да го правят. Защо да са толкова прецизни в избора си. Много благодаря за доверието. Мисля си, че именно това как родителите подбират книгите е нещо, което наистина те трябва да бъдат обучавани. Защото в последно време разсъждавам какво ни отличава като нация и защо резултатите на нашите деца не са като тези на другите деца от нациите, които много харесваме и чието образователни системи предпочитаме. И си дадох сметка, че всъщност проблема се корени в начина на възприемане на фактите и по-скоро това, че ние предпочитаме фикцията. А когато отделим децата от фактите, всъщност очакваме те да, например, да знаят, че са горди българи, защото ние им казваме, а не защото са запознати с многообразието в света и благодарение на това могат да преценят, че тяхното място в света е истински важно. И че има основание да се гордеят за това, че са българи. Точно така. Затова избрах две книги. На пръв поглед съм ги избрала по цвят. Аз затова сложих и топъл цвят в сакото си тази вечер. Разбира се, това, като оставим шегата на страна, двете книги са научно-популярни издания, в които има факти. Народи и земи е енциклопедия, от която и децата, но и родителите могат да щипнат от тук, от там, да минат през цялото земно кълбо и да се запознаят с различни народи и култури. И тази книга на мен ми даде отговор как бихме могли да обясним, че кукерските ритуали, например, с които ние много се гордеем като българи, всъщност приличат много на ритуалите, които изпълняват, например, племена в Австралия. Защо също така сме против, например, такива племенни танци, като те доста приличат, например, на нашите хора или ръченици. Тази книга наистина много богат източник на информация. Поднесена е много така кратко, ясно, любопитно, но тя ни показва от една страна, че всички ние живеем на една и съща планета, всички ние сме хора, всички ние имаме едни и същи вярвания, макар те да са облечени в различна форма. Различни форми. И смятам, че това издание би могло да бъде полезно както на родителите, които отглеждат своите деца, така и на учителите, които са принудени да преподават география и икономика от пети клас. И всъщност този чудесен иначе предмет се превръща в едно много скучно изброяване на някакви факти от учебника, които просто не са поднесени с много илюстрации, каквито всъщност има. А книгата е и прекрасно визуализирана, да. Да, точно така. А ти отвори на моите любимци. Така ли? Това е племето, в което мъжете изключително разкрасени, пърхат точно като птици, за да спечелят вниманието на бъдещите си съпруги. И всъщност това пък може да ни насочи към следващата книга. Да. Книга, която Народи и земи може да даде много знания, без тези знания да носят печал. Боя се, че тази книга обаче ще донесе печал тук-там. Например, за онези, които отказват да признаят, че в основата на нашето съществуване стои секса.
Мисля, че всички го осъзнават, че ролята на живите същества е да продължават своя род, своя вид. Тази книга, тя е така със сигурност, това е нещо, с което не съм съгласна в нейната анотация, че тя е за малки и големи. Тя е по-скоро за малко по-големите, тъй като нашето общество е доста консервативно и то и ние не сме готови да предложим на децата знания за любовния живот на животните. За разлика от, например, Германия, тъй като това е преводна книга от немски език, в Германия няма такива проблеми. Тук обаче си мислех защо всъщност така бихме реагирали негативно към подобни издания. Ще ми позволиш ли да те репликирам? Нашето общество не е консервативно, а е лицемерно. Защото ако видиш кои са най-слушаните музики и музикални жанрове и какви са текстовете им, мисля, че за никакъв консерватизъм не става въпрос. Особено когато децата са едни от най-големите фенове на този тип песни. И на този тип изпълнители, на визията им, на посланията на песните. Съгласна съм с теб, но от друга страна, когато говорим за книги, книгата е нещо различно. И тук именно мисля, че сме консервативни по отношение на книгите. Защото имаме респект към тях, което е хубаво. Да. Което е хубаво. Тази, държа да отбележа, че тази книга е за деца с сигурност от 6-7 клас нагоре, за възрастни и за студенти, които планират да учат, например, ветеринарна медицина. Мисля си, че ако богатата информация, включително нагледно представена, бъде достъпна и тя се приема съвсем безстрастно и безпристрастно, това би ни позволило да отгледаме едни деца, които защо не да намерят начин да запазят изчезващи породи. Знаеш ли, покрай тази книга свързах защо в раждането на панда и подаряването на панди от китайското правителство е знак за изключително голяма чест. Защото всъщност пандите са изключително мързеливи. Да. Обаче това го вързах благодарение на тази книга, която всъщност наистина може да бъде учебник, добър учебник, да видим, че всичко в природата съществува и от друга страна да си дадем сметка, че благодарение на приказките с животни, които те често носят човешки качества, ние сме свикнали, когато четем за животни, веднага автоматично да го пренасяме. Да, това е големия проблем на фикцията. Mm-hmm. Това, че ние подсъзнателно го правим и всъщност лишаваме децата от възможността да се срещнат с науката. Любовният живот на животните, Катерина фон дер Гатен с илюстрации на Анке Кул. Изключително подробно илюстрирана книга, богато илюстрирана книга. Да, не бихме могли да покажем част от тези илюстрации по ред причини, може би поради някакво наше, също на ръба на лицемерието, самоцензуриране. Но всеки родител пък нека погледне книгата и да прецени. Ще му спести ред други необходимости и ред разговори, ако предложи на детето си тази книга. Тя не е за всяка домашна библиотека, нека пак да подчертаем това, но тя трябва да присъства в обществените библиотеки, за да е достъпна за онези, които имат интерес по темата и то не здрав интерес, а по-скоро биха искали да се развиват в посока биология, медицина. Така че това издание, да, нека да го видят родителите, да преценят дали са готови да го дадат на своите деца в ръцете си, но то няма аналог на нашия пазар. И това всъщност наистина е много важно да бъде подчертано, че любовният живот на животните е наличен. Аз ще върна към това, с което ти започна. Тук не става въпрос за фикция, става въпрос за факти. Става въпрос за научни факти. И ако криворазбрания морални конфронтира с науката, проблема е в него, а не в науката и не в фактите. И не в природата на нещата. Точно така. Много ти благодаря. Очакваме те само след 2 седмици. И аз съм любопитен какъв ще е избора, който ще направиш, защото така сами аз образовам от рубриката, която ти ни предлагаш. Благодаря ти още веднъж. Продължаваме на Детска вълна. Една респектираща серия от вълшебни приказки, които помагат на децата да усетят музиката. Вечните книги на детството са адаптации по световни шедьоври на детската класика, където приказката е разказана с музика
На всяка от страниците читателите може да чуят музикални фрагменти и мотиви, придружени с обяснения. Така Весела Петрова ни предлага да пристъпим към нейния разговор за поредицата «Вълшебни приказки, разказани с музика». За момента са 4 книги. Едната се казва «Музикална разходка». Това е книгата, с която започнахме. И всъщност тя е една наистина прекрасна, не само музикална, но и образна разходка сред 4-те годишни времена на Вивалди. Останалите 3 книги са фокусирани върху Чайковски. И това, което държа в момента в ръката си, е «Лебедово езеро» и още 2 от неговите прекрасни балета, «Лешникотрушачката» и «Спящата красавица». Цялата концепция на поредицата е изключително финна, елегантна и брилянтно изработена, за да даде възможност на децата да прекрачат в света на музиката абсолютно неусетно. Защото това е една поредица, в която диалога между текст, илюстрация и музика е абсолютно равноправен, абсолютно плътен, така че детето може да види как думите разказват музиката, как музиката разказва история и как образите в илюстрациите всъщност допълват този диалог между музика и текст. Това, което за мен е много хубаво в самата концепция, е това, че е базирана на идеята, че децата учат през преживяване и през действие. На всяка страница на книгата има нотичка, както виждате тук на корицата, която детето може да натисне и след като текстът е прочетен, може да чуе музикалният момент, към който се отнася този текст. А в края на книгата има, има информация за композитора, за либретото. Извадени са някои от основните термини, свързани с балета и с музиката. И всъщност са разказани отделните части на балета, като е сложен акцент върху най-важният момент в тази част. По този начин децата елегантно биват въвеждани в онова, което ние наричаме музикална култура. Защото слушането на музика, обикновено ние си мислим, то е много просто нещо. Нали? Чуваш и това е. Но музиката, също като текста, има нужда да познаваш буквите, за да можеш да влезеш в пластовете на музикалността. Тази книга дава възможност на децата да направят първите си крачки точно в това отношение. Всъщност това е един от най-познатите мотиви от балета «Лебедово езеро» на Чайковски. Така че това е поредица, която е насочена наистина към обогатяване на музикалната култура и общуването на децата с музиката. Много е важно как възрастният работи с тази книга и с детето, как му показва, защото илюстрациите, както и текста, дават възможност възрастният да допълни онова, което е сложено в книгата. И би било много прекрасно, ако след като изчетат книгата, всъщност си пуснат да чуят музиката от балета или пък, когато свърши всичко това, отидат да гледат в Софийската опера и балет някои от постановките на Чайковски. «Смелите се прощава» – роман на Крис Клиф, който хвърля светлина върху начина, по който британците се справят с себе си по време на Втората световна война. Гледна точка, която не е най-типичната към войната, със сигурност не е гледната точка на желаещия да героизира тези островни хора, които твърдо решават, че няма да се дадат и които оцеляват по време на кампанията. Бял лъв, ако не се лъжа, беше кампанията от страна на немците, иначе известна като битката за Англия. След това битката за Малта и за Северна Африка и не само преводачката и издателка на Вена Дишлиева Кръстева, наш гост, за да поговорим за този толкова респектиращ като обем и толкова поглъщащ роман. Здравейте!
Здравейте. Добре дошли. Първото, което искам да кажа е, че за мен този роман е тоталното друго на Младите лъвове на Руин Шоу. Отново имаме трима млади лъвове, които се хвърлят в тази война. Но начина, по който са описани техните стратегии да се справят с войната и със самите себе си, е коренно различен. И разбира се, съдбите им са коренно различни. На мен винаги ми е трудно да кажа защо Крис Клиф ми стана толкова любим още от първата книга, която прочетох, и тя беше Другата ръка. Мисля си, че при него има едно много тънко, неуловимо и много различаващо го от всички останали писатели, независимо, че темите могат да бъдат привидно едни и същи. Всъщност той пише с толкова емпатичност и с толкова човешко любопитство към съдбата и към това какво се случва вътре в героите, и в същото време с такава изящност и литературност, че тази комбинация го прави според мен много, много въздействащ и успява в тази огромна тема за войната да вкара такива елементи, чисто човешки, емоционални, ако щете, които правят книгата много-много въздействаща. Всичките му книги всъщност. Да. В същото време, другия врага в тази книга не е демона, който ние очакваме да четем и да видим. Нещо, което виждам като тенденция, все пак книгата е писана съвсем скоро, което виждам като тенденция през последните години, и не ми се иска това да е просто една политкоректност. Виждаме в киното, в Дюнкерк на Кристофър Нолан, в 1917, който излезе и така, беше шедьовър от гледна точка на визия на операторско майсторство. Това са филми, в които дори не се говори за немеца, говори се за някакъв абстрактен враг, когато ние дори не виждаме. Чуваме го, знаем, че го има, но не го виждаме. Не виждаме изкривеното от злоба лице на врага, каквото виждаме, да речем, в руското кино. Тоест една съвсем различна стратегия, която, пак казвам, не ми се иска да бъде просто актуалната политкоректност, каквато категорично виждаме у Крис Клиф, особено когато говори за расистските настроения в Англия по това време. Естествено, социалните разслоения, които за Англия са фундамент, и които той по един категоричен и в същото време така по един британски ироничен начин поднася на моменти. Да се върна първо към това, към образа на врага. Една от най-силните сцени за мен е тази, в която един от главните герои, Алистър, се опитва да спаси умиращия немски пилот. И всъщност това взаимодействие и начина, по който дори физическия контакт помежду им и вредата, която пилота в крайна сметка, нали, той реално решава съдбата на Алистър. Целият този сблъсък и в същото време човеколюбието и начина, по който Алистър се отнася към героя, това нещо е изключително въздействащо като образ, и това Крис Клиф го прави. Наистина тази сцена е като за кино. А за политкоректността, не знам дали е политкоректен или просто винаги свързвам начина, по който той описва героите си, с това, че той самия е психолог и в момента се занимава и с психотерапия. И това желание да стигне до дълбините до същността на човешкото и да изрови от нас това, което ни прави хора и което ни свързва един с друг, успява да го направи в литературата, и някакси това му е ценното в книгите, мисля си. И пак иронията му е насочена към самите британци. Има едни диалози между главната героиня и нейната роднина. Какви ли не, в които тя казва: аз искам по-добър свят, а ти искаш по-добра прическа. Още един куп такива дребни детайли, които пак ни показват, че войната е всъщност конфликт, който, подобно на алкохолизма или на лудостта, прави добрите по-добри и лошите по-лоши. Ще си позволя да цитирам един пример за точно начина, по който той играе с социалните различия. Той е по повод на един разговор как тя е влюбена и може би желая да свърже живота си с човек от по-нисък социален происход. Този мъж е 5 години по-възрастен от теб, симпатичен, без да е голям красавец, с малко по-нисък социален происход от теб, но не толкова, че непременно да е проблем, стига да не забравим да му покажем как се държи чашата за шери, преди да го запознаем с татко. Изключително елегантен начин да ни вкара в тази
наистина фундираща британското общество ситуация на социално разслоение. Да, да, и всъщност и диалога, нали, начина по който диалога борави и борави с диалога в, за да вкара всичките тези... Това е, от една страна са клишета, от друга страна са разбиване на клишетата. В смисъл, точно двете така, неща се балансират много, много финно. А специално за диалога мисля, че ще се съгласят читателите, ако прочитат книгата, че диалога му е наистина гръбнака на целия роман. И той се използва не просто като начин на общуване между героите, а е и изгражда някакъв свят. В смисъл, те с диалога, те оцеляват, дават си пространство един на друг, не просто си говорят, не изразяват собственото си мнение, а се опитват чрез диалога да се забавляват, да оцеляват, да връщат нормалността към себе си. И наистина това е едно от големите постижения, мисля, на книгата. Диалога, който е и епистоларен, имаше една великолепна фраза, в която той казва, че по време на война ръката на другия се превръща в почерк, нали, през писмата, които четем. Да, да, и много такива красиви неща за споделяне, изречения, да, просто да. Находки, които навързват в цялата. Да, брилянтен стилист. Отново свръх влизане в детайла, това вероятно е някакви... вашия избор към книгите, които превеждате и издавате, защото не за първи път си говорим за това. Едно свръх детализиране на всичко, за да се стигне до тези 450 страници. Тъй като романа, да, той може да бъде сведен до простите линии на взаимоотношения между хората. Двама души се обичат, но всъщност тя забелязва друг, започва да обича него. Те трябва по някакъв начин да се извинят в един момент един на друг и така нататък, и така нататък, но всичко това може да бъде по много и по много начини разказано. Този начин е в случая важния и явно доста добре работещия. Ами за мен няма нито една излишна страница всъщност тази книга. Тя привидно изглежда обемна. Признавам, че на моменти ми беше мъчителна, защото имаше особено езиковите игри и чувство за хумор, се превеждат доста предизвикателно, но в крайна сметка, като прочетеш наведнъж цялата книга, наистина няма едно излишно нещо и всяко си е на мястото. За мен бяха особено любими, примерно тези пропадания между световете, в които Алистър си връщаше, т.е. опитваше се да балансира между живеенето в Лондон и живеенето на фронта. Да. И тези неща са изключителни, mm-hmm. като сами по себе си малки литературни такива пиршества, които без които книгата няма как да се случи и наистина са много на мястото си във всеки един детайл. Ами да, аз не знаех, че Крис Клиф е практикуващ психотерапевт, който разбирам. Да. Но много е любопитен начина, по който прибиращия се от фронта военен реагира на начина, по който Лондон продължава да съществува и как той иска да изкрещи хора. Куршумите убиват, нали? Има ги тези моменти в романа, които са изключително любопитни. Наистина това са две абсолютно паралелни съществувания на този литературен герой и в начина, по който той успява да намества себе си в двата свята, в които е. Все пак нека да сложим още веднъж този акцент дегероизацията на англичаните. Нали? Това не е това съвсем не е национален нихилизъм. Той не казва, ние не сме герои на войната. Той не казва, ние не дадохме толкова много, за да бъде спечелена тази война. Но все пак има едни елементи на случайност, като снаряда, който просто се взривява под краката на един от героите, в които смъртта не е следствие на това, че ти дереш реза и казваш българ или бритиш или каквото и да било. Да, освен това, той беше много любезен Крис да напише този предговор специално за нашето издание, което за него така. Е 5 години след излизането на книгата. И той обвързва нещата и малко политически с Брекзит, връзва, всъщност обвинява по един елегантен начин, но всъщност и обвинение съвременните британски политици за това, че се опитват да експлоатират по много грозен начин идеята за британската сила и за ролята героизъм, на Великобритания. Точно така, да. Така че този предговор наистина мисля, че е много ценен и допълва цялата идея и така от нефикционална гледна точка допълва разказа. Да, благодаря ви много за
този разговор, за гостуването в този толкова студен ден-нощ на януари. Продължаваме с рубриката на нощното шкафче. Този път Мария Андонова, нашата колежка, водеща на предаването 100% будни. Емилия Савчева разговаря с нея за какви литературни вкусове и избори става въпрос. Ще видите в репортаж. Много трудно ми беше да избера книгите, които съм донесла за моето нощно шкафче, но няма как да не донеса тази книга, която е на Сири Хуствед, защото така започна моята любов, бих казала, моят много приятен флирт с Нью-Йорк, моето пътешествие в този град, в който аз така или иначе не съм била, надявам се някой ден да отида. Книгата се казва «Какво обичах». Интересното за тази жена е това, че първо тя е съпруга на Пол Остър, един друг мой много любим и четен автор. Дори тази книга «Какво обичах» тя посвещава на него. Това е артистичната атмосфера на Нью-Йорк и дори тук някои от рецензентите на тази книга я наричат парниковата артистична атмосфера на Нью-Йорк, защото всъщност това е един много затворен свят. В крайна сметка в тази книга се проследяват женитби, раздели, раждане на деца. Най-вероятно сюжета звучи много тривиално, но реално е написан изключително остроумно под нейното толкова прецизно норвежко перо, бих казала. И действително вътре в нея ще открием сълзи, защото от моите очи, нали, имаше сълзи в някои от страниците. И най-вече това е едно пътуване към самия себе си. Защото тя не случайно задава въпроса дори на своя съпруг в какво се превърнахме с времето. Тук става дума за любов, но не за тривиалната любов. Аз реално въобще не обичам така да чета или да се потапям в тривиалните любовни истории. Ще прочета тук изречението, с което реално започва тази книга и то е обединител на всички истории, които са вътре в тази книга. С тази бележка само ти обръщам внимание, че те обичам. Подпис, две точки, знаеш кой. И от тук нататък избухват абсолютно всички страсти в едно кварталче от площата Рецо, където се гледат много, много папагали. Това са истории на няколко семейства, на няколко човека, през които се развива идеята за паралелната реалност, в която в крайна сметка всички ние живеем. И всички ние имаме нужда да притежаваме неща, случки, събития и други преживявания, без да знае никой друг, да знаем само ние самите. Следващата книга, за която държах да ви разкажа, която отдавна не е на моето нощно шкафче, но пък много дълго време присъстваше този автор на моето нощно шкафче, е «Дни образци». Това е от автора на «Часовете» и «Дом на края на света». Не случайно го казвам, защото това е един американски автор, Майкъл Кънингъм, който получава Пулицър, който става известен в България с книгата си «Часовете», ако помните този великолепен филм. Е, точно тогава на мен също ми се случи срещата с него. Отново се потопих в Нью-Йорк с Майкъл Кънингъм и отново като че ли през него и чрез него започнах да живея в този град. Явно по някакъв начин новата вълна американски автори изключително много ми допадат и аз се чувствам много комфортно в тяхната атмосфера. Бекбеде избрах, между другото, тази специално, защото аз съм чела всичко на Бекбеде, но избрах тази, защото много ми хареса неговото иронично поглеждане към живота без край, въобще за идеята за безсмъртието, идеята за това, когато човек не само обича живота си, а когато вижда, че той се изплъзва между пръстите му, до каква степен може да се вкопчи в него. Това може да е финалното представяне в тази рубрика, но това не е книга за смъртта, напротив, това е книга за безсмъртието. И то ироничното безсмъртие, начинът по който може да те разсмее, дори да те докара така, да се посмееш със сълзи. В крайна сметка той е изключителен майстор и това, което виждаме на финала на книгата, може би не трябва да издавам, но така или иначе идеята за безсмъртието, тя винаги съществува, но смятам, че това е най-уникалният описан от начин за безсмъртието от Бекбеде.
Наш гост вече е преводачката Боряна Кацарска, с която ще си говорим за тази много елегантна книга с поезия Рутхер Копланд. Каквото казах, нека, така е преценил екипа на издателството, или може би вие, да бъде озаглавен този сборник с стихотворение от много поетични книги на Копланд и всъщност едно много представително за неговото творчество издание на български, за което поздравление и на вас и на издателството, което застава зад начинанието. Добър вечер на вас и на нашите зрители. Изключително съм благодарна за поканата от свое име, разбира се, и от името на наистина великолепното издателство за поезия Да. Скоро си дадах сметка, че от тяхното създаване са изминали няколко години, не знам точно колко. И те успяха да издадат 60 книги с висококачествена поезия. Сами си давате сметка какво означава това в условията на малкия български пазар. И на не до там популярното четене на поезия. Това сигурно е така, но понеже говорим за конкретна книга и конкретен автор, аз представих Рутхер Копланд за пръв път на българския читател през 2012 година в издателство Стигмати с покойната Малина Томова. Тогава, разбира се, той беше съвършено непознато име, както е, впрочем, вероятно и сега за по-голямата част от публиката, да не говорим, че изобщо нидерландско-езичната поезия едва ли е най-популярното четиво в България. За наше изумление тогава тиражът свърши и през следващите години приятели, читатели непрекъснато са ме питали, нямаш ли една бройка, имаш ли още тази книга. И когато преди около две години ние с Силвия Чолева и Калуян Игнатовски от издателство Да се решихме на тази стъпка, те се решиха, разбира се, но с мое участие, неизбежно случая, ние решихме да направим не просто ново, а съществено допълнено издание. И от това, което съм забелязала вече, пак за мое огромно изумление, значи една от любимите ми книжарници, български книжици, знаете, прави класация на най-продаваните книги. Тази книга излезе средата на декември. За мое изумление, тя е в първата 20-ца на най-продаваните книги за миналата година, а за самия месец декември беше на четвърто място. Което искам да кажа, че явно поезия се чете. А в случая става въпрос все пак за един сборник на автор, който е изключително знаков и базов за нидерландската литература. Така е. Рутхер Копланд, това е псевдоним на човек, който е по професия лекар, психиатър, Рудрик Хендрик ван ден Хофтакер. Той почина 2012 година. Беше, но и е, защото поезията и поетите някак трудно се говори за тях в минало време. Един от най-обичаните, най-популярни и без съмнение най-превеждани нидерландскоязични поети. Така е. Така че посягането към него от моя страна беше естествено в някакъв смисъл. Разбира се, не бих го направила, ако не го харесвах много като автор. Каква степен неговата професия така прозира в текстовете? Можем ли да твърдим, че това е една терапевтична поезия? Това е много съществен въпрос не само за него, а изобщо за отношението между изкуство и всякакъв вид терапевтично упражнение. Разбира се, това е един единствен човек. Той дебютира като поет, когато вече е навършил 30 години, т.е. като един зрял характер, с една много зряла мисъл. Така че, разбира се, начинът, по който той оперира и в другите сфери на живота си, това, което знае, се отразява на поезията му. Но все пак това са две отделни неща. Някъде в твоите интервюта казва той, за съжаление е отделял най-много 5% от времето си на писането на стихове и на есета,
защото в същото това време той е психиатър, терапевт и преподавател по психиатрия и казва, няма как да кажеш на студентите си, айде днеска няма да чета лекция, защото имам да довършвам едно стихотворение. Що се отнася до въпроса ви, който е по-общ? Преди известно време си говорих с една позната литератор и шеговито, но всъщност напълно сериозно го мисля и казах следното. Възможно е всяко изкуство да има терапевтична функция за този, който го прави и за тези, които се срещат с него. Възможно е. Но от това не следва, че всяка арт-терапия е изкуство. И че тя е изкуство, нали? Да. Хората са склонни да правят елементарни логически грешки от този тип, но разбира се, това не е така. Това е много добре, важно е за мен да се знае. Когато човек публикува нещо, е добре той да не публикува просто своите терапевтични упражнения, своя дневник, ако щете, когато е много личен. Защото да публикуваш нещо означава да го направиш публично. Тоест да изискаш вниманието на публиката. Да твърдиш, че си струва някой да отдели време на това. А в този случай говорим все пак за поезия, чето послание на моменти не е, меко казано, категорично, постулиращо, манифестиращо, напротив. Той стои много, много встрани от самия себе си, като че ли непрекъснато сам задава въпроса къде е пишещия по отношение на света, за който пише, не само къде, а и кога е по отношение на него. Ще си позволя само един цитат. Пейзажът на реката, много често реката така, се появява в тези стихове. Оставя се да бъде видян и не познава никакъв купнеж. Защо е всичко и се случва без никакъв смисъл, без никакъв замисъл и малко по-късно в същото стихотворение безсмислени истини, но няма по-добри. Много точно наблюдение направихте и сега си давам сметка, че вероятно тук наистина психиатъра и поета имат нещо общо. Възможността да слушаш без рязко да се наместваш, тук възможността да гледаш като че ли те няма. Копланд твърди, че ученият и поетът всъщност се стремят към обективност. Което какво означава? Означава да видиш нещо без все едно, че тебе те няма, което разбира се по дефиниция е невъзможно. Така че наистина го има този момент да не се правят резки категорични твърдения. Това е така, защото тази поезия, по собствените думи на Копланд, е вътрешна поезия. Тя има повече общо с описанието на основните структури на мисленето, чувстването, наблюдението и спомена, отколкото със случващото се с оглед на външните обстоятелства. Това е, разбира се, една много деликатна работа. Копланд е изключителен в вниманието си към това. И самата аз, която заради това, че трябваше да си прегледам и целият предишен превод, ако реша да го коригирам и така нататък, да продължа да работя. Със всяко ново четене се удивлявах на това каква деликатност, какво внимание към детайла и същевременно каква изключителна строгост на мисълта има в тази поезия. Тя може да изглежда не особено сложна на пръв поглед. Трябва преводача особено много добросъвестно и внимателно, много отблизо да следи ритъма и формата, защото в този случай те са отливка буквално на една доста прецизна мисъл. По повод на детайла, зелените пасбища, които толкова често четох в тези стихотворения, ясно ми е, че за нидерландския поет зеленото пасбище, да, той е част от ландшафта, който той съзерцава, така както за Байрон скалите в Шотландия са така, или нашите планини зелени, защо не. Това от една страна, от друга страна много често подаван един старозаветен код, тези пасбища от псалмите, за които също много често присъстват в текстовете му. Без никакво съмнение това е така. Копланд, или психиатър Хофтакер, има изключително усложнено отношение към Бог, към вярата, към религията. Той твърди, че е невярващ.
Но това е процес на дълга преработка на опит и на мисъл. Роден е в калвинистко семейство и сам твърди, че всъщност словото от детството му, литературата от детството му, това е Библията, това са псалмите. Всъщност най-първото стихотворение не само в този сборник, който между другото наистина е представителен, доколкото обхваща половината от всичко, което Копланд е написал като поет. От първата до последната му стихосбирка. Първото стихотворение и в тази книга, и в първата стихосбирка се казва Псалм, ако искате да го прочетем. Злачните пазбища, тихите води, върху тапетите в моята стая. Когато бях оплашено дете, аз вярвах в тапетите. Щом майка ми бе казала молитвата за мен и още един ден ми бе простено, оставах сам, посред коне и крави несмутими, подхвърлено дете, свят от трева. Сега отново трябва да вървя през пазбища Господни, не намирам следите, по които да се върна, само в ръката ми малка ръка, която се свива, щом грамадните тела спокойно почнат да сумтят и да въздишат. От неговото детство към ръката на собственото му дете. Много ви благодаря за този разговор. Аз имам още поне 4-5 въпроса, които просто няма да има кога да задам. Мисля, че много добре да завършим просто четене на поезия този разговор. Разбира се. Благодаря ви много още веднъж. И се надявам, сигурна съм, че тази книга, която наистина е много красива, благодаря на Надежда Оли Кляхова. Корицата е вариация на едно стихотворение отвътре, което пък е вариация върху скулптури на Джакомети, както може би се вижда. Тази красива книга и съдържателна, според мен, ще намери своите взискателни читатели. Надявам се. Благодаря ви още веднъж. Това беше библиотеката за днес. Това, което сте пропуснали и ви е любопитно да видите отново, може да откриете на сайта на Българската национална телевизия, във Facebook страницата на предаването и повторенията по БНТ 2 и БНТ 4. Лека вечер!